Добър вечер, вие сте с История БГ. В нашето предаване често посещаваме броеве, свързани с кръгли годишнини на известни наши личности. Особено е важно, когато това го правим за незаслужено или пък умишлено, понякога отдадени на забвение, фигури от нашия доскорошен, по-близък или от по-старото ни минало интелектуален елит. Точно на това сме посветили предаването и тази вечер. Красив офицер с широкопола шапка и библейска брада. Веднага се набива в очи расовата хубост и откритост на това лице, носещо отпечатък на забравено отдавна рицарство. С нажата си фигура, излъчваща мъжествена сила, той напомня на ония стари българи от изворите на Златна Панега, които ни робство, ни чуждо злато, ни тежък ярем сломиха. За Трифон Кунев, който е роден преди 140 години, ще дискутираме тази вечер с нашите гости. Професор Пламен Дойнов, поет, драматург, литературен историк, историк и културолог, преподавател в Нов български университет. Добър вечер. Добър вечер. Доцент доктор Наталия Христова, историк на културата, преподавател в Нов български университет и следовател на конфликта между казионна и опозиционна литература с фокус върху сатирата на Трифон Кунев. Добър вечер. Добър вечер. Главен асистент доктор Методи Методиев, историк, преподавател в Нов български университет и следовател на проблема за връзките между властта и интелигенцията. Както знаем, в България те са много често опасни. Добър вечер. Добър вечер. И философ от журналистите, главен редактор на портал Изписание култура Тони Николов. Добър вечер. Така, както виждате, темата, предполагам, че за мнозина от вас ще бъде интересна, а за тези, които до този момент наистина не знаят кой знае какво за личността на Трифон Кунев, надявам се, че това ще ги заинтригува и ще прочетат и някои книги, които са посветени на него или пък книги с негово творчество, разбира се. Стига да ги намерите. Бъдете кратки, когато задавате вашите въпроси, било по Фейсбук, било по Инстаграм, въобще по всички платформи. Бъдете активни, пишете на български, пишете грамотно. Наградите тази вечер, които може би някои от вас ще получат и ще имат този шанс, са много интересни. Най-напред да ви представя книгите, предоставени ни от книжарница Хеликон. Това са България под комунизъм на Насе Кралевска, обикновен български комунизъм от Славян Попов, Погубената България от Вили Лилков и Христо Христов. А тук получих и от Нов български университет една книга в последен момент, затова ще ви покажа наживо под съставителство на един от нашите гости, професор Дойнов, 1946 година, между царството и Народната република, годината на прокомунистическия прелом, поетика на новия канон. Това е сборник от статии от различни автори. Така, дами и господа, нека най-напред да ви задам обичайния кратък въпрос, на който очаквам от вас обичайния кратък отговор, макар че понякога тези отговори не са много кратки. Според вас, за каква степен творчеството на един писател, поет, особено на публицист, е извор за изследване на историческото време в реален мащаб? Професор Ваев. Когато този автор е от ранга на Трифон Кунев, можем да кажем, че през него, през онова, което е написал, но и онова, което е извършил, можем да си съставим една своеобразна карта на времето. При това, в случая с Трифон Кунев, това е карта на времето от началото на 20 век до средата на 20 век, между 10-те години и 40-те години на 20 век. Така че, ето такива имена биха могли да фокусират една цяла история. Сложи Христова. Аз трябва да кажа, че моето формиране като личност, като гражданин активен, стана през 70-те години до известна степен и под влияние на творчеството на Трифон Кунев. Така че смятам, че не само може да окаже влияние, това е един български писател с такова впечатляващо творчество, с такава позиция гражданска, може да
не само може, трябва да остане в, в паметта. И струва ми се, че въз основа на всички изследвания мога да кажа, че без писатели като Трифон Кунев, без много хора от българската опозиция от 40-те години, днешният ден би бил много по-тъжен. Господин Наталев. Когато един творец е откровен и когато вплете времето в себе си, той става това, за което вие казахте в началото. Той става случай, става казус на историята. Безпаро. Трифон Кунев е наистина случай. И аз се връщам към 80-те, когато бях ученик и прочетох в Литературен фронт разгромяваща рецензия срещу речника на псевдонимите на Иван Богданов. И знаете ли какво се казваше вътре? Той си е позволил да включи отявлени реакционери от трепки като Ланчелото. Името Трифон Кунев не беше споменато. Аз отворих да видя кой е Ланчелото и дълго търсих ситни дребни като камилчета. И трябва да ви кажа, че намирането на тази книга, която ми даде един възрастен човек, беше истинско откритие за мен. Да, защото книгата инкриминира. За един млад човек тогава, който просто слепи две времена. Да, аз мисля, че всичко това, което споделиха и нашите гости, намира своето най-голямо доказателство и в думите от Трифон Кунев, които сега ще чуем, в статията му «Кой уби Стефан Стамболов». Кой уби Стефан Стамболов? Една велика монархия, която беше имала двубой от 1886 до 1894 година, 100 човек, и която беше победена, понеже отстъпи уязвена и със стиснати умруци, внезапно беше видяла омразния си неприятел обезоръжен. Стамболов напусна властта и руската дипломация започна да приготовлява доспехите си. И понеже беше понесла обидата да отстъпи пред въоръжение, тя поиска удоволствието да убие безоръжния. Стамболов беше стоял 8 години на стража до България. Русия не можеше да му прости това. На 3 юли убиха Стамболов в София, а на 6 същия месец българската депутация целуваше ръка на руския цар. Русия си беше отмъстила, а в името на България дребни и подли хора бяха извършили един позор. Защото историята ще каже: България уби своя най-велик син, който запази свободата и независимостта й. Така, нека да започнем от там. Кой наистина е Трифон Кунев? В каква среда живее? Какво му се случва до този период, който горе-долу тук казачах? Да речем до времето, до 19-та година. Да сложим една такава първа граница. Да, това е всъщност първият живот на Трифон Кунев до 1919-та, условно казано. Той се ражда преди 140 години в луковитското село Ъглен, в доста заможно семейство. Всички деца от това семейство, цели 7, имат шанс да учат. В семейство на стамболовист. Да, това ще так да кажа. И всъщност в семейството на един от местните така важни политици, Куньо Бояджиев, който е три пъти депутат в различни народни събрания, в това число и едно велико. Народолиберал, той е стамболовист. И това маркира, можем да кажем, изобщо този първи живот на Трифон Кунев между 1898, примерно, до около 21-те активни десетилетия на живота му. Така че той много чисто политически, съвсем естествено е наследил от баща си привързаността към стамболовистските идеи, към стамболовистската партия. И юрист по образование. И юрист по образование. Тъй като семейството имат всякакви лекари, офицери, обаче, знаете ли, значи, ако избързаме да кажем, че юрист по образование, можем да забравим, макар и за миг, че всъщност той, след като завършва Априловската гимназия в Габрово, се връща в село Ъглен, за да учителства, да, а не веднага години, за да следва. Да, около 4 години, когато написва първите си в народен стил стихотворения, които излизат в книгата му песни. И можем да забравим, а не бива, че той е един превъзходен кавалджия, свири на кавал. А защо не бива да го забравяме? Защото след това този преход към земеделското движение ще се окаже някъде там. Може би
отлежал в детските му и младежки години. Госпожо Христова, тъй като професор Данов така спомена горе-долу за политическите пристрасти и насоки на Трифон Кунев по това време, ако трябва да погледнем от литературните му опити, да, те започват твърде рано, започват по този начин, но той много бързо отива сред плеядата български символисти и въобще най-големите български автори. И за това да споменем. Да, той е след като излиза, идва в София, това много добре е описано от професор Димитър Аврамов в неговата студия, която е публикувана в диалог между две изкуства. Той проследява много добре контактите на три, промяната, която настъпва с Трифон Кунев, когато идва в София и когато излиза от патриархалните си чувства, настроения, нагласи, сантименти и влиза в модерността заедно с символистите, с българския сецесион, с цялото това пробуждане на българския културен живот в началото на 20 век. Така че последващите му стихосбирки от 907 година, Хризантеми и след това Зърници, и двете са под влияние и трудно е да се каже, професор Димитър Аврамов поне оспорва те да са чисто символистични, да, по-скоро са сецесионна лирика, но така или иначе са много модернистични и това присъствие в културния живот, това присъствие още в началото на века с най-изявените ни български поети и писатели го прави не само част от културния елит на София и на България, а и придава особен вкус, особен цвят. Много любопитно е това, което казахте с Кавала и с тези музикални изкушения и таланти, които има Трифон Кунев. Тук са много сходни с Илия Бешков. Разбира се, Бешков е много по-многопластов, с много повече неща. Може той е свири и е музикален и с всичките таланти, които има, но така или иначе тази част, която става земедел по-късно от стамбуловисти, преминава през 19-та година, след идването на стамбулийски на власт към БЗНС, е някакси много естествена. Не случайно и той ще покани по-късно Константин Петканов да бъде свидетел по делото и връзката с Илия Бешков и цялата тази група. Но вие казвате, някакси е много естествена, така както естествена, той се налага, макар и ако не се лъжи 2 или 3 години по-късно, да се обяснява, господин Методиев, да се оправдава едва ли не, защо е преминал към БЗНС. Да. Сега, преди да преминем към БЗНС, което си едно голямо преминаване само по себе си. Доста голямо. Хубаво е да кажем, че това влизане в първото десетилетие на 20-я век, което прави Трифон Кунев, ще бележи и едно особено отношение, което той ще има към модерността. Ние казахме тук, че той се превръща в модерен поет, но от друга страна той се превръща и в един много ярък критик на това, което можем да наречем една пошла модерност, на този тип имитационност, която съществува, да кажем, сред българското общество. И текстовете му в Воля, които пише, са много показателни за това нещо. Тоест, преди да стигнем до земеделците, имаме тази важна нишка от неговото битие, която ми се струва, че е важна. Да, безспорно. И тя е важна да си го представим като човек. Ние видяхме това прекрасно лице, брадата, осанката на този мъж. Това е история на една любов, непрекъснато има при него. Цитирания професор Димитър Аврамов беше направил теренно проучване в началото на 90-те години в село Ъглен. Беше установил, че още се пее една песен за двама луди млади, свързана с Трифон Кунев и първата му изгора от селото. Заради тази изгора, именно вероятно заможният баща иска да го прати да учи право по-далеч да следва и успява, нали, просто да го извади от тази среда. Втория скок е втора голяма любов в София. Той идва, естествено се вписва, вие казвате, в тези среди, разбира се, младия студент по право и така нататък, тръгва, започва да пише литературни опити. Втора голяма любов. Една девойка с руски корени, макар и полуруски, полуукраински, Маша Крилова. Маша Крилова.
невероятна любов, семейството е против нейното и той започва съвсем сериозно в духа на тогавашната мирова скръб да убеждава как те ще сложат заедно край на живота си, нали? И това е една голяма любовна кореспонденция, която трае дълго. Тогава той създава тези хризантеми, където цялото това усещане, да, за смъртта и цялото това придръпване в кръговете от една страна на Яворов, от друга страна с приятелството с Димчо Дебелянов. Но ето с Яворов именно се появява тази знаменита шапка, която е представена. Прочута черна шапка, един спомен на самия Трифон Кунев в 39-та в Златорог. Яворов влиза в един скъп магазин за дрехи, купува си нова шапка и той дори смаян, че си купува толкова скъпа шапка, сваля старата си шапка с голяма периферия, слага му е на главата и той никога не я сваля дълго тази, а след това му купуват приятели, като Симеон Радов, за баснословни суми от Германия, също такива гигантски шапки. По тях той е разпознаваем, включително на кафене Цар Освободител на Александър Добринов, работата. Вие насякъде вижда тази шапка. Да, само да добавям още 2-3 штриха. Първо, че той е офицер и участва в трите войни, което е изключително важно за определението. Но професор Дойно, все пак, ако отидем към този прелом, или въобще прелом ли е това, че той става изведнъж подвижник на Стамбулийски? Едновременно е прелом и едновременно не е. Има логика в този прелом, да, в този преход. Как става така, че един представител на Бухемата, един представител, освен това на, можем да кажем, чистия символизъм. Това, нека да подчертаем това. Гео Милев нарича Трифон Кунев, че това е най-чистият тип символист в българската поезия. И това не бива да се забравя. По-късно го забравят това и го изхвърлят дори от антологиите, където са включени български символисти. Но, как става така, че този преход е осъществен? Ами, на първо място войната, можем да кажем. Войната, където той участва в войните, където той участва в всичките им фази. Двете балкански, в Първата световна война, участва в знакови боеве край Шаркьой, край Путраканската епопея и така нататък, и така нататък. Командира на 12-та Лозенградска дружина в състава на Македоно-Одринското опълчение. Един човек, който, между впрочем, ето и войните, показват, че той и преди това, и след войните, и най-вече по време на войните, никога не се крие. Никога не се крие. Това е много важно. Да, това е много важно за по-нататък. Но култа към, можем да кажем, все пак има един култ към големите водачи, към държавниците, и това трябва да си го подчертаем. Култа към Стамбулов, текста, който чухме преди малко, да, е много ясен в това. Някакси лесно преминава в култа към Стамбулийски. По-късно той не публикува често текстове, които жалят. Така, може ли да кажем, че освен това, успоредно с това, започва и неговата, в крайна сметка, как да кажа, неговото творчество вече като публицист, защото текстовете му рязко се променят от един момент нататък. Да. Всъщност той откъсна ли се вече от селото интелектуалец с селски происход, се връща към идеята за селския народ. Това е изцяло в унисон и с съсловната теория на Стамбулийски. Изобщо изцяло е в унисон с една тенденция от началото на 20-те години. Когато си имаме някакъв нов или добре забравен стар вид популизъм. Добре, но... И това е един момент. Само това искам да кажа. И всъщност Трифон Кунев става един от говорителите на този народ, но забележете, при него това се получава автентично. Той би искал да представлява, да бъде говорител на народа, но както казва Бурдьо, в момента, в който станеш говорител на този народ, ти подчертаваш, че си се откъснал от него. Но при Трифон Кунев не е така. Вижте, тук има се получава нещо, което, за да стане ясно и така на публиката. Ако си го представим, че имаме два образа, ние го споменахме преди малко, един е на Гео Милев, другия е на Трифон Кунев. Ние имаме ясна картина на това как един умен мъж се радикализира. Тоест,
Тази посока на радикализация от Трифон Кунев, която се случва през корена обаче, защото той седи закован в този корен, при Гео Милев се случва без той да е закован, без да има корена. И това е за да се разбере, трябва да се гледат някакси двамата така паралелно, което е... Не, това, което предавате, е много интересно, само да не забравяме, тъй като и двамата започват вече да бъдат арестувани, да лежат в затвора, един я просто го убиват, а другия по някакво чудо спасява кожата, така да се каже. Няма в едни същи участъци, но да кажем, има няколко лица на Трифон Кунев, ние обяснявахме. Значи има го наистина това връщане към корена. Ранният Трифон Кунев, забравихме, можем да кажем, че тези песни, наистина една от тях е Ла се вие превия, те се пеят като народно творчество. Нали, влизат трайно, така се каже, в корпуса на българското народно творчество. Но някъде там именно следващата му стъпка вече към този сложен модерен поет, той изведнъж решава, че трябва да влезе в политиката и влиза като публицист Ланчелото. Ето тук. Да. Така са озговени весите. Да. Той, аз даже си позволих да пиша на едно място, че той размахва тази широкопола шапка и изведнъж се превръща в рицар на другото слово, на политическото слово. Това е много характерна битност. Влизайки в тази стамбуловиска национал-либерална партия, той изведнъж започва да воюва с старите уседнали големи буржуазни партии, с богаташите, които пият кръвта на народа. Той смята, че там е корупцията. И тогава той пише в 910-та прочуто конско евангелие на народняците, да, където ги срива до земята, наистина. Този свръхнежен поет, нали, било народен, било сецесионен, изведнъж се превръща в, може би, един от най-безпощадните политически публицисти, каквото има българската публицистика през началото на 20 век. Така, можем ли да говорим, макар че той преживява и предишните два преврата, има предвид Тувилска, има предвид 19-майския, а можем ли да говорим, че до този момент, защото по-накъсно в предаването ще отидем вече към периода след 44-та година, неговото творчество било поетично, било публицистично, било цензурирано, забранявано или спирано? Питам ви вас, които се занимавате с това, тъй като аз наистина не мога да го кажа, това е незабавно. Неговото творчество на практика почти не е било цензурано, мога така да кажа, до 1946 година. Така. Имаме белези на една педагогическа цензура, когато издава през 1937 година своята книга «Антология». Да? Просто там по настояване на редактора, който е при това един от големите, не толкова, за съжаление, популярни днес български поети, Славчо Красински, са отпаднали някои от фейлетоните му, да, където подриват авторитета на българското учителство според редактора. Разбрах. Тоест, той няма спирана книга, нито цензуриран текст. Не. Ви искате добавя? Не, исках. Не, не за относно цензурата. По-скоро, понеже много бързо минахме от Стамболов през Стамбулийски, ми се иска много да... Много бързо ще минем нататък, обещаваме. Да обърнем внимание на това, че Стамбулийски все пак лежи в затвора с антивоенната си позиция. Той, когато говорим за участие в три войни, някакси си представям един героизъм, една еуфория, става дума за седене в окопите, става дума за едно много мъчително разочарование през Първа Балканска, Междусъюзническа, Първа Световна война. Така че това е една еволюция, която изживява, една драма, която изживява целокупния български народ, както тогава се пише. Нека само да добавя. Не случайно Иван Мешеков публикува книгата си «Ляво поколение». Всъщност, тук чудесно колегата Методиев спомена за Гео Милев, направи тази съпоставка, но и Гео Милев и редица други представители на това ляво поколение, те са в значителна степен резултат от войните. По този начин са формирани. Голямата разлика е, че най-елементарното разделение, да го направим така, че едните са все пак селско ляво поколение, най-общо казано така, с земеделска ориентация, където е Трифон Кунев и където нещата са по-сложни. Докато онова, другото, пролетарско, по-късно станало комунистическо и така нататък ляво поколение, там нещата изглеждат много по-различни. Имаме драматични разминавания и към това трябва сериозно да се замислим. Антифашистът Трифон Кунев не е комунист. Не е задължително да си комунист, за да си антифашист и обратното. Тоест, искам да кажа, че трябва това да се припомня да често. Се подчертая, защото трябва често да се припомня и това
докато той има емблематични жестове, да не скочим веднага сега 44-та година. Нека да оставим на 34-та малко. Да, да видим там как той не понася преврата джиите от 9 юни и преврата джиите от 19 май 34-та година. И попада на същите 44-та обаче. Точно така. Освен това, той е в центъра на писателските инициативи за защита на българското еврейство. И 40-та година, и 1843-та година. Да, това е много важно, което трябва да споменем. Това е, нали, фигура, визирате, която... Визирате писмото подканване до председателя на Съюза на българските писатели. Да, и преди това, 1940-та година, има едно общо писмо, да, където отново е той основна фигура, не единствена, където е срещу опит да се спре антиеврейското законодателство, 40-та година. Точно така. А 43-та, когато да се спасят. Две неща искам само да кажа, за да можем да ги движим тия преходи във времето. Значи, края на Първата световна война е време, в което се появява много ярко тази идея за кризата на модерността, за която казах и преди малко. Аз бих го определил Трифон Кунев в някаква степен в онзи период близък до Хашек. Тоест има едно такова отношение, което е важно. Тоест, и това, че той избира земеделската идея, е защото тя вижда тази криза на модерността. И второто нещо, което ми се струва, че е важно, за да не се оттласнеме съвсем от другата му позиция, той има едно писмо, което пише до Йовков, докато Йовков е в Букурещ, в което много така мило му пише: по-късно мисля да ида до Букурещ и една от главните примамки за пътешествие и това, че ще мога да те видя и да си поприказваме за литература. Тоест, той живее в тая динамика, в цялото това нещо, но литературата седи до него. Така да. Че да не го съвсем откъсваме от литературата в тази динамика. Да, това е безспорно. Да. Но има една негова статия про Домо Сула, която е много важна, тя от 20-те години, която той наистина се опитва да обясни и казва: обвиняват ме, защото до вчерашните му приятели, че съм се продал. Това е статията, за която визирах преди малко. И той каза: ако и бях искал да се продава, нямаше ли да мина и обяснява към вестниците Зора и Слово, нямаше ли да отида там, където отидоха професорите, нямаше ли какво си, ми ще да отида точно при земеделците. Сега е факт, че докато е в режима на Стамбулийски, няма данни той да заема някакви позиции, длъжности и така нататък. Не, има данни. Какви? Все пак да. Има. В Министерство на външните работи е инспектор в отдела по вероизповедание. Значи в това писмо той пише: аз щях да бъда не просто депутат, аз щях да бъда министър, вероятно, нали, така нататък, защото в предишните си, нали, в стамбуловисти, национал-либералите, той има много висока позиция и, нали, основно публицистично перо. Така че това е много интересен обрат при него. И той откъде казва, че всичко тръгва? От една нощ на кота 1240 Битоля, когато той вижда какво се случва с войниците му, това е негов скок срещу партиите, срещу буржуазните партии. Той по някакъв начин слага кръст на тази система. Това е много интересно, което сравняваме го с Хашек, но той има някакъв такъв не само авторитарен стил, нали, въпреки че фигурата на Стамбулийски се появява, антипартиен по-скоро, който го води. Но не го отвежда към звенарите, нали, още в онзи период, пряко и към войните. Добре, това, което казвате, е много интересно и може би ще обясни някои от неговите постъпки след последния преврат, който преживява 44-та година. И Трифон Кунев и тогава остава в водовъртежа на събитията. Една варварска революционна ярост залива изстрадала България. Режимът на кръволога Александър Цанков започна да бледнее пред това, което става в името на свободата и демокрацията. Комунистическото ОФЕ надмина Радославовия режим и Цанковите шпицкоманди. Надмина себе си. Въведе като принцип на управление шайката. Цялата страна е залята от комунистически шайки, които разтурят събранията на опозицията с ножове, камъни и сопи. Чупят ръце, глави и крака. Българското правителство, ръководено от обучени в Русия комунисти и подкрепено от руските щикове, си присвои цялата власт. Уби и изпрати в затворите лидерите на опозиционните партии и се опита да се узакони чрез крайно опорочени избори. Така, сега тук е един много интересен факт, който може би наши зрители не знаят, но Трифон Кунев първоначално е, как да кажа, назначен от властта на два много отговорни поста. Един е председател на Съюза на българските писатели, другия е директор на Народния театър.
с голямо доверие се отнасят към него. Наистина, както и Никола Петков е част и министър без портфел в първото правителство на Отечествения фронт. Те са част от Отечествения фронт. Така че с това доверие като ляв интелектуалец, правилно правите Пламен Дойнов направи разграничение, че не всеки антифашист е комунист. Разбира се, има много леви хора в България, антифашисти. Те не са само от Земеделския съюз, дори от Работническата партия комунисти. Но това е повече от естествено, че му се възлагат такива отговорни длъжности и с доверие се отнасят към него. И именно този проблематичен период, струва ми се, аз веднага тръгвам към днешния ден, когато ми се струва, че много малко се познава и това, с което започнахме Трифон Кунев, че той остава в една горе-долу анонимност, извън писателската, извън изследователското поле. Той е почти непознат и до голяма степен вина има не само периода след Втората световна война до края на социализма, а и времето от началото на 90-те години, когато вътре в БСНС се явиха едни конфликти, когато се опитаха да противопоставят личността на доктор Геме Димитров на Никола Петков, когато имаше едни обвинения в колаборационизъм и към Никола Петков, и към Трифон Кунев. Изобщо струва ми се, че когато разглеждаме това време, тази година, начална, извън контекста на антихитлеристка коалиция, на това, че едни особени обстоятелства налагат тези отечествени фронтове, преди това народните фронтове, трудно ще обясним тази позиция на безспорни демократи, като Никола Петков и Трифон Кунев. Да, може. Давайте. Значи, ясно е, БЗНС е съюзник в Отечествения фронт, с комунистите и с Звено и с социал-демократите. Трифон Кунев, като вече авторитетен писател на години и като некомунистическа фигура, е много удобен да стане председател на Писателския съюз веднага след 9 септември 1944 година. Той е удобен и да стане директор на Народния театър. И двете длъжности са много за кратко. Какво прави? Какво прави? Всячески се опитва да спре произволните уволнения, диктувани от Националния комитет на Отечествения фронт в Народния театър. Всячески има протоколи за това запазени. До голяма степен успява. С по-малък успех се опитва да удържи и чистката в Съюза на писателите, но там е много трудно. Първо и той не полага чак толкова големи усилия, трябва това да се признае, но когато трябва да се спасява от изключване, да кажем, писатели като Ангел Караличев и като още няколко души, Трифон Кунев заявява на Тодор Павлов, тогавашния регент и пълномощник на Комунистическата партия в регентството, заявява, че това означава аз да си подам оставката, ако бъде изключен Ангел Караличев. Той е бил в списъка на ЦК на Работническата партия комунисти за изключване. Не само той, още няколко. Впрочем, опити за такова изключване имало и към Атанас Далчев и към още други безспорни имена. Тоест, той се опитва по всякакъв начин да ограничи произвола, но произвола, както знаем, не може да бъде ограничен. И набира сила. Той носи заедно с Никола Петков един от, може би, най-тежки исторически грях, който поема БЗНС тогава, да подкрепи Народния съд. И особено зловещата му статия на следващия ден след убийството. Статията му. Но какво става още през май 1945 година? Той става съучредител на Лигата за защита на правата на човека и гражданина. И е заместник-председател на тази лига, която се бори точно за амнистия на осъдените народни съд и така нататък. На Народния съд той свидетелство в полза, включително точно на Фани Попова Мутафова и няколко пъти. Да. Кратко сдържано, но все пак самата поява на председателя на Съюза на писателите, известен антифашист като Трифон Кунев, би трябвало да изиграе някаква роля. Сега дали изиграва в онзи съд, който знаем, що за съд е Народния съд, е друг въпрос. Но е пак връщаме се към този проблем. Как човек, който 23-25 лежи,
нали, в пети участък, заедно с Хербст, Ясенов и така нататък, който ненавижда циклопчето, както той нарича Кимон Георгиев, който в 34-та го арестуват и той лежи отново в участъка, защото щял да убива Дамян Велчев и каза, аз наистина бих го застрелял този, който е национален предател и така нататък. Изведнъж виждате, че в Отечествения фронт той е точно с хората, които правят правата. Ето това е голям парадокс. Особеността на българската история да съвместява на пръв поглед несъвместимото в онзи период, да, поради изборените обстоятелства. Да, значи, пак има, може би, нещо, което е хубаво да се закачи просто. Цялата трагедия на БЗНС се състои и в това, че то не е само ляво. Че БЗНС има и дясно, да не станат с впечатление, нали, публиката, че той е само ляво. И участвайки в управлението началото на 30-те години, в крайна сметка десните стават, така да се каже, се отцапват. Тоест, и у левите остава контрата. И от тази вече, с това вече нататъка във времето, може да се разбере как левите земеделци се организират в Отечествения фронт. Близостта между Никола Петков и Трифон Кунев започва именно през 30-те години, когато Никола Петков се връща. Тоест, има една такава общност между хора, които в крайна сметка са прозападни. И това, което, влизайки в този Отечествен фронт, те влизат в някаква степен като прозападни хора. В този антифашизъм, който ние знаем е като... Да, тук трябва да отбележа факта и за писмото, което пише Трифон Кунев до Богдан Филов, че трябва България да излезе от съюза с Германия и така нататък. Да, безспорно, както той, така и Никола Петков, това е прозападно ориентираната интелигенция по това време, но нека да не забравяме, че като че ли дори да има някакви илюзии в този момент, много скоро нещата се обръщат. На практика той отново е сблъсък с новата власт и Трифон Кунев пак е в опозиция. Нека да видим едно видео и продължаваме. Трифон Кунев. Фронтови офицер в три войни. Враг на всяка власт и тирания. Бунтовен политик, стамболовист и земеделец, издигнат от народа депутат, лиричен поет, размирен публицист, определен в полицейското му досие като злокачествен. Много пъти арестуван, бит, пребиван и затварен. Наричан от комунистите колеги глашатай на мракобесническа паплач, модерен тартюф, либералски бухъл, вълк, развратен фарисей. Изглеждаше така, като че или е лежал в затвора, или ще лежите първа, разказва журналистът Христо Бразицов. Във вечен двубой с диктаторите и насилниците, дори с вожда Георги Димитров, който го наричал Трифонсон и го заклеймил, че такива като него трябва да отидат в архива на историята, защото са ненужни и вредни. А на обидата, че си е разпасал пояса, Трифон Кунев отговорил: не, това не е разпасаният ми пояс. Червата на свободата се влачат по земята. България трябва да бъде демократична и свободна страна, но днес не е. Българският народ желая да бъде господар на земята си и свободен стопанин на нивата си, но днес не е. Да, очевидно, обаче конфликта е ясен. Нещата са казани и за него, и той също отговаря достойно, мисля. Между другото, много интересно впечатление ме направи, понеже четох и факсимилета, и документи, включително и с донос срещу него и писания. Каква невероятна разлика в език. Чухме част от квалификациите, които използват срещу него, чухме и неговите отговори. Действително, човек може да се потресе, когато види на какво различно ниво се общува в този момент. О, да, да. И то това са неща, които се пишат в съответните вестници. Освен това, ние стигаме вече до сента на 45-та, когато двете знамета се разделят, така, разцеплението в Земеделския съюз, когато едното остава черно, другото е прочутото зелено, което днес може много трудно да бъде намерено, защото е унищожавано и в чието всеки брой, докато не е бил арестуван, обаче, защото има един прав 46, който е арестуван, той се подписва
слага си факсимиле на подписа, не се помисли, че някой друг и създава прочутата рубрика Ситни, дребни, многоточие, като Камилчета, която всъщност се появява и неговата книга през март 46. И вие говорите за езика на Трифон Кунев. В тези фейлетонни късове той смесва ориенталски притчи, понякога по-остър език, понякога иронии. Но все пак затова има една литература. И ако търсим мястото, ние в една голяма традиция на българската публицистика, примерно от Хербс до Кунев и по-късно, между другото, с Бимбилистан към Георги Марков, който аз се замислих, препрочитайки отново Камилчета, дали не ги е чел, и ми се струва, че ги е чел все пак, той продължава тези герои и този тип политическа публицистика. За съжаление, трябва да кажа с така с прискърбие, че книгата Ситни дребни като Камилчета не само няма ново издание, не само тя практически не е достъпна. 92. Стършел беше... Което е много хубаво, да, че Стършел е издал... Но не е пълно. Нали? Не е пълно, защото... Ами той е написал поне 3, може би да са 200. Нека минимум. Да изясним нещо. Не. Да. Нека да изясним. Първо, искам да подчертая това, което Тони Николов каза в началото и да го илюстрирам още по-ясно. Трифон Кунев се превръща в лицето на интелектуалната съпротива в България между 45-та и 47-та година. И заради това, че е публицист от калибъра на Алеко, на Йосиф Хербст и следващите, така ще кажа, но и заради това, че той е почти единствения, за да не кажа твърдо единствения, който не пише с псевдоним. Всички останали, като изключим политиците, нали, Никола Петков, Александър Гергинов, Цвети Иванов, но той не е толкова активен, да кажем, колкото Трифон Кунев. Т.е. Трифон Кунев всеки ден публикува в Народно земеделско знаме рубриката Ситни дребни като Камилчета. Но Трифон Кунев излиза с лицето си, с името си и всъщност за това привлича вниманието. Властта веднага го обособява като основен проблем. И другото, което е Ситни дребни като Камилчета, изданието от 1946 година, съдържа, ако не се лъжа, брои ги, мисля, че 48 фейлетона. Да. Между септември 1945 година и началото на юни 1946 година, можем да пресметнем почти всеки ден публикувана рубрика. Разбира се, има моменти, в които Народно земеделско знаме е спряно от цензурата и така нататък, изземван и прочие, но това са над 100-200, може би, текста. Впрочем, не е трудно да се преброят, но трябва да се преброят и тези текстове от Ситни дребни като Камилчета, които излизат в Свободен народ, когато Народно земеделско знаме е спрян. Между впрочем, тези текстове остават по-скрити, защото не очакваме там да намерим Трифон Кунев. Искам да кажа, че това е лавината на съпротивата, която може би само Трифон Кунев може да изнесе. Последният оазис на свободното слово е това всъщност. Да, понеже споменах, че вестник Стършел 90-те години извади тази книга. Което е като самопокаяние, да не, кажем. Не, точно самопокаяние. Да, въпрос от наш зрител Борис Цветанов. Може ли две думи за това, че БКП създаде вестник Стършел, провокирано точно от това? Вестник Стършел има цели страници срещу Трифон Сон и се разгръща една изключително поразяваща полемика между хора, които после са много известни в демократ. Още на 16 април, трябва да кажем малко, аз да реабилитирам до някъде вестник Стършел, не април, а февруари 90-та година, на страниците на вестник Стършел се публикува една извадка с фейлетони на Трифон Кунев, с един материал на Йордан Попов, който тогава е главен редактор на вестника, в което той така отправя. Публикувани са и откази от илюстрациите на Трифон Сон и Котарака Мудундако Стършел. Това още февруари 90-та година. 90-та година. Но тогава в този спомен, казва Йордан Попов, ако може да се доверим на този спомен, разбира се, той казва, че във връзка с 25 годишната на Стършел през 71-та година, един от старите писатели комунисти каза: трябва да издадем един том на Трифон Кунев. Той не е наш човек, но е много талантлив. Разбира се, това не се случва. Да. Не се случва. Нека да не забравим нещо друго, защото казахме, той вече не е
председател на Съюза на българските писатели, подава си оставка. Същевременно от 1946 година излиза вече като книга. Прословутия преговор към тази книга предизвика гнева не само на вожда по това време Георг Димитров, но и на имена като Слав Караславов, Крум Кюлявков. Крум Кюлявков, хора, които реагират много остро и между другото със същия той подобен език, който чухме. Да, да кажем и за това. Помня една дума само, защото някак си говорим общо за това какво е правил и колко фейлетон е издал Трифон Кунев като количество, но по същество неговите работи са много впечатляващи, ако се проследят през годините. Той още 45-та година, когато имаме съюзническа контролна комисия, цялата тази ситуация ми се струва, че и на нас и на зрителите е добре позната, когато нямаме статут на независима държава, когато имаме червена армия при съспие на съветски войски тук в България. Той отправя призива, трябва да търсим най-българския начин, трябва да играем нашата си българска ръченица, защото и с Казачока, с Йоан Степа и с Румба Неграта ние ще загубим. Тоест търсене на една, разбира се, една утопична, можем, затова и когато говорим за Никола Петков и за това, че се доста доверяват на Барнс, дали това е една илюзия или е просто опит тогава да се балансира. Тогава рубриката излиза като самопокаяние, защото сега камилчетата не са най-характерната част на българския фолклор, си даваме сметка. А те са изрисувани, някои даже смятат, че така наричат камъчета, те са изрисувани, не знаем кой е автора на тези рисунчици, които се появяват и на корицата на книгата. Тъй като 46-та тогава много се свири шлагера на Йосиф Цанков в Кервана, тези камини минават. Между другото, някой твърди, че той обича джаз. Той е музикант и с благодарение на Кавало, той обича джаз. Има ги и тези влияния. Тези камили неочаквани се появяват, сякаш те носят някаква мъдрост. Аз съм някакъв керван на свободата е това, което да хубаво. Чакайте сега, докато следваме камилите, трябва да не забравим да кажем, че тук се каза по някакъв начин. Трябва да кажем, кой е персоналният враг на Трифон Кунев. И това е вождат Георги Димитров. Точно така. Георги Димитров е персоналният враг на Трифон Кунев. Персонално Георги Димитров забожда Трифон Кунев, както забожда преди това Кръстю Пастухов. И всъщност това са му неговите персонални. И още два. Тодор Павлов и Владимир Тупенчаров. Да, но искам да кажа, че под напътствията на Георги Димитров, това е документирано и в дневника на Георги Димитров, документирано и публична е речта му. Искате ли да чуем какво казва пред пернишките миньори? Пред пернишките миньори, да. Че аз имам някои много интересни моменти там. Георги Димитров казва, има такъв злоп... Това е 2 юни 1946 година. Има такъв злополучен писател Трифон Кунев или Трифонсон, както насмях го наричат, който е издал брошура със своите ситни дребни, помествани в зеленото знаме и в предговора си пише, че това негово творчество трябва да послужи за победата на съпротивителното движение в днешна България. От всяка река. Позор! Позор! Представете си, нали, как звучат пернишките миньори. Той се е изпуснал открито да каже това, което лежи на неговата черна душа. Какво е това съпротивително движение? И така нататък, разбира се, завършва с бурни ръкопляскания. Но, това е 2 юни. На 8 юни разярена тълпа, възмутена, влиза във вестник Народно земеделско знаме, вкарва вътре в редакцията Трифон Кунев и му нанася зверски побой с 50 удара, както са изчислени, минимум. Той лежи 2 седмици на легло, възстановява се. В момента, в който се възстановява и става на крака, го арестуват. Оттам нататък рубриката ситни, дребни като камилчета, прекъсва. И нека да допълним преди това, още в края на 45-та, всъщност друга разярена тълпа, когато Никола Петков и Трифон Кунев се разхождат пред Алианс Франсес и днешния Френски институт, всъщност се нахвърлят върху тях, свалят ги на земята и ги пребиват. И това е първия побой. След което следва още един побой от разярени печатари в кавички, които отново нападат публициста. Отново го бият и крещат. Тогава се той споделя и пише писмо, думите куршум за този, малко му е боя и така нататък. И за това в предговора той прави няколко разяснения на автор на ситни дребни и казва: аз реших да издам в отделна книга тези текстове, за да остане траен документ на съпротивителното движение на българския народ. Така, и това, между другото, вбесява много хора, точно това. И го обвиняват едва ли не, че е инспиратор на горяните, нали? Заради тук тръгнахме в самото начало за тази връзка между този конфликт между властта и интелигенцията.
властта, и това е много видно, тук Наталия го спомена частично, властта винаги има проблем с интелектуалец, който има работна етика. Защото виждате колко много текстове и каква воля за работа е. И това в това време, когато което ври всичко, екипи. Да. Тоест, работната етика на интелектуалеца е голям проблем за властта. О, безспорно и винаги е била. Между другото, да, професор Данов спомена, че той е арестуван, вкаран е в следствения арест, но е държан там, без да му бъде произнесена някаква присъда или каквото е да било друго. Междувременно обаче в Луковицка околя е избран за народен представител в 6-то Велико народно събрание и това го връща за малко отново на свобода. През юни 1946-та Трифон Кунев издава част от фейлетоните «Ситни дребни като камилчета» в самостоятелна книга. Веднага е нападнат и жестоко пребит. Главният прокурор инкриминира камилчетата, ДС конфискува книгата, а писателят е арестуван и в очакване на присъда смърт или доживотен затвор. Като по чудо е спасен, избран за представител на Луковицка околия в Народното събрание. На 8 ноември, при откриване на 6-то Велико народно събрание, депутатите от опозицията скандират «Освободете Трифон Кунев!» «Дайте свобода на Трифон Кунев!» «Това е позор!» И в прокуратурата се получава разпореждане от самия председател Васил Коларов «Трифон Кунев да бъде освободен!» На своите избиратели Трифон Кунев благодари във вестник «Народно земеделско знаме». Не бих заслужавал тая свобода и тия чувства, ако не остана в нашия обществен и политически живот все такъв, какъвто ме знаете. До фанатизъм предан на българския народ, неговия бит, неговата същност, неговата вечност, неговия свещен език, неговата борба за вечна свобода и независимост, неговата вяра в доброто, човещината и християнските добродетели, неговото презрение към всяка диктатура, дясна или лява, неговия стремеж към прогреса, неговата воля да бъде свободен член на културната общност на народите. Да, може би това е и най-позорното Велико народно събрание. Достатъчно да си припомним разтурването на партията на Никола Петков, ареста и обесването му. Самият Трифон Кунев отново го връща в затвора. Исках ли да... Не, аз отново апелирам да кажем повече за съдържателната страна на неговите фейлетони, защото той отстоява... Защо толкова е неудобен? Не само защото се конфронтира лично с Георги Димитров, защото отправя критика към тези знакови личности, а защото е убеден демократ и за свободата на словото. Той, проклетото огледало, което цитира за Людвиг 14, маркизата, която не си харесала образа в огледалото и казва да се счупи огледалото, той казва да, огледалото е счупено, господа управници, но тяла България вижда самодоволната грозотия. Той изпитва и болка и разочарование от това, че няма открита подкрепа на дейността на опозицията, която наистина ние имаме. Никола Петков, който казва в България няма свобода, ето факти и документи, нашата позиция. И той в два от фейлетоните изразява своето разочарование и разбира се, огорчение от това, че го спират хората по улицата, по Софийските улици и казват браво, страхотно и подминават тайничко. И той тогава разказва за султанското слонче в Димотика, където тръгнал така везира да защитава и отстоява своите поданици. По пътя го изоставили всички. И той останал сам и не успял да осъществи мисията си. И той завършва и народе, и най-сърцатия ходжа не може ти помогна, ако ти трепериш от страх. Те звучат актуално много от нещата, да, които Трифон Кунев регистрира. За етиката на интелектуалец, да, и властта, сблъска между интелектуалец и властта, господин Методий го постави като въпрос. Има един негов текст, челета на Байганя Балкански. Балкански, да. Заради него той получава от прокурорския паркет на 26 декември предишната година, 45-та, едно особено писмо. Той го преща в фейлетон и казва, че прокурорът му дава 10-дневен срок да приведе своите данни на базата на какво е написал своя фейлетон. Да. Той му казва, че и 10 по 10 или 100 по 10 дни не биха могли да обхванат географското пространство на България. Ако прокуратурата може за 10 дни да направи нещо, тя може да го изпрати отново на цимента на централния затвор. Но тя само ще потвърди правотата
на този текст. Защото всъщност той прави една игра с героя на Алеко и казва, и ти, Байгани, всъщност е един дребничък хитрец за лична полза. А сега тя нарасна челета, взе всички служби в новата. И ако някога беше, ей, тия круши, хубави са, откъде ги купувате, сега те купуват постове, нали, както разбираме, и просто им се услаждат и ги консумират ли, консумират в новата ОФЕ власт. Нали? Много интересен сблъсък между прокуратурата и интелектуалците. Да излезем от темата за прокуратурата. Значи, в годините, които той е в затвора, той развива близки отношения с доктор Дафина Кьорчева, която е голяма личност, между другото, в нашата история, отново останала в страни. И той в един момент стига до проблема за вярата. И именно тук е важният преход, как той се връща към въпроса за вярата и духа. Приемайки дановизма, той тръгва към своето опрощение по някакъв начин. И има един хубав текст на Нестор Илиев, който е по това време дановист, да, близък на Трифон Кунев, и той разказва за ежедневието и казва: той посещаваше Рилските езера с доктор Дафина Кьорчева. И когато излезна от затвора, от Сливенския затвор, аз се сближих с него и го питам: какво ще кажете за комунистическата партия? Някой каза, ме пита, дали мразиш комунистите. А аз им отговарям, каза Кунев, не ги мразя. Аз ги жаля. Това е чудесно. Между другото, с това отиваме вече и към вашите по-малко едноминутни обобщения. Ще започнем с Тони Николов. 30 секунди, господин Николов. Искам да цитирам една мисъл на Трифон Кунев, бързо ще го сторя. Той казва, че изправен пред единството на партия и държава, човек се сеща за историята за кавалериста и коня. Проблемът, казва той обаче в случая с българския народ, е, че комунистите искат да са само кавалериста, а коня трябва да бъде българския народ. А той смята, че един народ, който успял да опази вярата си, успял да опази нивите си с годините, не може да загине. Защото такъв народ, казва той, все пак може да опази свободата си. И това е големия завет за мен на Трифон Кунев. Прекрасно. Господин Металев. Ами, това, което е важно за Трифон Кунев, си мислях за финал, е, че това бягство от материалното към духовното е това, което създава историческата личност. Защото на историята мястото е при духа. И затова Трифон Кунев е историческа личност. Безпарно. Аз отново ми се иска да завърша с това, с което започнах, че поради много обстоятелства в годините на социализма, по-социализма, личности като Трифон Кунев, като Цвети Иванов, останаха някак в сянка, едни много почтени личности, които отстояват свободата, до край отстояват свободата, и единият на Цвети Иванов нелепо умира в ареста в затвора. Трифон Кунев, както добре вече, благодарение на Дафина Кьорчева, на доктор Дафина Кьорчева, всъщност остава и преживява последните си дни. Трябва повече да говорим за тези нравствени, морални, демократични, свободолюбиви личности. И отново припомням, без наличието на тези хора от 40-те години, на немалка част от представителите на опозицията, днес бихме изглеждали много по-различно. Тук съм напълно съгласен, професор Дайлов. Защо духовната фигура на Трифон Кунев надраства и Георги Димитров, надраства и всички български писатели, соцреалисти след 1944 година. Защото той показва, че не е достатъчно само да пишеш, а достатъчно е да застанеш с тялото си за това, което си написал, и да го устояваш. Ето, такава симбиоза между слово и тяло, слово и дух, прави от Трифон Кунев и наш съвременник, който трябва да следваме. О, благодаря много. Аз щях да добавя нещо точно в този смисъл, не който трябва да следваме, а който трябва да го имаме най-напред, а след това да го последваме. Ако може да го прочетем. И ако може да го прочетем също, точно така, но за да го прочетем, пък трябва и някой да го издаде. Така че нещата са много навързани. Благодаря много за това участие. Благодаря ви и на вас. А искам и от името на предаването да благодаря на Държавна агенция Архиви за предоставените ми материали, които видяхте по време на това предаване. Останете с програмата на БНТ 1. Довиждане до следващия понеделник.